Открийте историята на Мануела и Тодор за развитие на семейния бизнес, създавайки партньорство с брандът Моят магазин, подкрепен от Метро България. Здравейте! Аз съм Мануела и искам да ви споделя нашата история за едно стабилно и обещаващо партньорство. Преди близо 2 десетилетия със съпругът ми започнахме търговския си път. През 2008 година за първи път стъпихме в света на собствения бизнес, свързан с търговията, и започнахме да изграждаме всичко от нулата. С времето разбрахме, че за да си успешен в търговията, трябва постоянно да се учим и развиваме. Търсейки възможност за растеж и промяна, открихме франчайзът Моят магазин, подкрепен от Метро. Метро не само ни предостави широк спектър от конкурентни продукти, които досега бяха извън нашия поглед, но и ни даде ценни съвети за подредбата и управлението на магазина. Но най-важното – станахме част от невероятна общност от независими търговци, които споделят нашата страст към успеха. Този допълнителен опит промени не само нашият бизнес, но и нас като хора. Нашият магазин е създаден в съответствие с стандартите и препоръките на търговска марка Моят магазин. Сега виждаме невидимата граница, която го прави привлекателен чрез разнообразен асортимент и професионално разполагане на предлаганите от нас продукти. А с всеки усмихнат и доволен клиент усещаме, че това е само началото на вълнуващата ни история на успех. Очакваме жителите и гостите на град Бяла да се чувстват комфортно и Моят магазин да се превърне за тях в любимо място за пазаруване. Ако и вие мечтаете за собствен бизнес, не се колебайте да разгледате възможностите, които Моят магазин предлага. С партньор като Метро ще станете по-успешни на вашия конкурентен пазар.